И здравейте хора, аз съм Добайбър и днес играем в Delta MC. Това ни е първи епизод. Тук при нас е Мирито Драгънс BG, само че той е АФК. Сега ще кажем на хората да кажат тук хай на YouTube. Така и така. Сега да започнем към първия warp. Това е warp B. Тук си взимате една въдица и почвате да ловите. И да. Сега отиваме към втория warp crate. И тук като лотите ви дава 2 KI и си въртите. Може да се паднат тези неща. Може да станете и... чакайте да намеря. Не съм, но сигурно се го махна. И да, ето тук може да ви се падне ранг Делта. И сега да отидем към третия лап. Тук. Сега отиваме към третия ларп, хора. Това е Warp Drop Party. Ой, има евент. Окей. Или май от вчера. Защото вчера има... Ами лага. Ето. Добре хора, сега отивам към четвъртия Warp. Warp Duels. Сега това, ето. Ето как можете почнете да играете, нали, да приемете поканата на някой като ви прати дуел акцепт името. За да го отклоните, пишете дуел, дейни и името му. И да. Сега да отидем към Warp Enchant. Това е Warp Enchant. 30 левел е, мисля. Може би не, може би да. Не съм го гледал. Добре, сега да отидем към Warp End. И това е Warp End. Тук скачате и самелите. За да видим. Тук е рисковано да скачате, защото не се знае дали ще целите. Warp Fishing Shop. Така. Не знам, но ето тук го няма вилиджера. Би трябвало да има, но го няма сега. Отсъства. Сега да отидем към Warp Food. Това е Warp Food. Взимате меч и да. Това е моят Ender Chest. Добре, да отидем към Warp FPS. Тук е същото, с което ще мерите. Да, сега да отидем към Warp Jobs. Тук може да се запишете за някой си Jobs. Аз съм Jobs Join Miner. И да, сега и ви може да се запишете. Сега да отидем към кандидатури. Warp кандидатури. Това е Warp кандидатури. Здравейте, това е Warp кандидатури. Където може да се кандидатирате за член. Или това е кандидатура за хил пари. Добре, Warp Kit PvP. Това е Warp Kit PvP. Скачате и се биете. Да, всъщност пишете, ето натискате тук Kit Battle Join Delta MC, кликате Join. Добре, вече може да отидем към Warp Leaves. Какво се прави на този Warp? Слагат листа и вие не трябва да паднете. Вече да отидем към Warp Мазе. Тук това е лабиринт, минавате го и печелите награда. Сега отиваме към Warp Mill. На този Warp не му разбрах смисълът, но да.
Сега отиваме към Warp Nether. Сега и тук тръгвате. О, вау, това е странно. Добре хора, сега да отиваме към Warp PvP. Да, това е Warp PvP. Качите, както знаете, се намерите. Warp Repair. И това е Warp Punk, но се учи с кръсове Repair. И да, това е. Сега отиваме към Warp Race Info. Тук може да се направите рейс, да добавите хора и да махате. Да, с мотика се прави ресет. За да ви изтича вода, пишете ресет. Water. Да. И сега отиваме към Warp Sprint. И както знаете, вчера беше мега евент. И да. Тук минавате това, после водата, има още пъжини, минавате джампа и печелите. Добре, имаме време, може да отидем да ви покажем моят хол, където живея с Mirito Dragons. Хол. Това е хома ни. И както се чуете, това е честът ми, където това ще е томбута, но още няма. Другия казът сигурно ще я пускам. Това е моят хол, аз съм го построил. Нямаме разни, имаме регенерейшънки, флайерки, стрелки и спидки. Къде ето ги даймонд центровете ми. Тук още каквото не чуя. Да. И сега да ви покажем изцяло моят ендър чест. И това е Efficiency 4, Breaking 3, Fortune 3 кирка. Това е Efficiency 4, Breaking 3 лопата. 16 Creeper фейсла, т.е. Creeper яйца, да. Компаси, 14 златни моркова, една легендарка, 22 голинки, една въдица и 7 нагет. Добре хора, мисля това да отклипа. Ако ви харесва, може да се абонирате и чао!